Започваме стрима, да се чува. Започваме с този CSV файл Commercial Value с доста записи, над 8000 коли, които имат различни пропъртита. Въпреки че най-важното го няма, което е теглото, но нищо, ето ги пропъртитата. Модел, година, цена, километри и така нататък. И какво правим? Имаме два алгоритъма. Единият е този тегловен метод TOPSIS се нарича, а другият е Means Cluster алгоритъм. Нека първо да запалим cluster алгоритъма, да покажем просто какво горе-долу прави. Да видим принтовите дали са пуснати, да пуснем принтовите да изчертай. Пускаме. И получаваме резултати. Тук може да видим какво се случва. Взимаме датата почистена вече. Това са първите записи. Ето вижда се, че тук няма индекс, значи е почистил някакви коли още в началото. Тук датата е скалираме, за да може да работим добре с нея, иначе няма да дадем оптимални резултати. Затова по-нататък. И накрая получаваме тези 6 категории. Това е накратко. Ето и категориите. Най-добри оферти, най-смотани, луксозни, големи коли джипови и балансирани средна работа. Това по-нататък. Ето как се върви клъстеризацията. Прави итерации. В случая бързо е свършил само 15 итерации. Някакво стига до 30, до 20, до 30. С тези клъстеризации, просто казано, намираме няколко групи коли и в момента сме ги записали. А с другия алгоритъм, който е този TOPSIS, тук даваме някаква тежест на това, което ни интересува. Година, цена, километри. В случая това е някакво произволно, просто да го тестваме. Така, тук четем файла, пак правим разни операции. Така, този файл го няма вече, защото го изтрих. Нека прочетем. Какво четем? CSV четем. Да прочетем примерно. Ето е клъстер. И да стартираме. В случая получаваме топ 5 най-хубави коли от този списък, които са бегачковите и са описани подробно самите коли. Това може да го видим вече нагледно и в UI частта. Ето го самия Mean метод. Ще направим същата операция, само че през UI част. Ето е първоначалната дата, която е голямата дата не е обработена. Тук започваме да обработваме, ръмваме метода и той започва да направи тези итерации. Итерира, така, продължава. Този път прави повече итерации. Това е зависимост къде ще се паднат клъстерите. Центроидите са това всъщност. Клъстерите са тези работи, които се образуват. Центроидите в зависимост къде ще се паднат, понеже са рандом точки, произволни. Всеки път са различни, всеки път итерации са различни, но това е хубаво. Така трябва да бъде. Това е последният центроид и неговите данни. И това е това, което излиза категориите. И де-факто ето и категориите. От тук може да се вземе някаква категория, която всяка категория е различна. Тук са най-добрите коли, тук са нормални, балансирани. Би трябвало тук да се ориентираме, защото тук са най-добрите точки. Айде, него ще вземем. Взимаме го, example 1 и влизаме в другия, който е TOPSIS метода. И го зареждаме. Тук е example 1. И той ни зареди всички коли. Ето ги. Може да ги видим.
това, което са получили, доста са. И тук вече може да даваме тегла. И колко броя да ни покаже в случая, да ни покаже първите 4. Ето първите 4. Май повече да покаже. Нека ги покаже всичките и вече тук може да си ги филтрираме допълнително. Отделно да слагаме тегло, което ни интересува, а тук вече фиксирам. Да фиксираме самия филтър. Но това е съвсем друг филтър от този. Този просто казвам да речем от 2015 до 2020 или от 1000 до 5000. А този просто даваме тежест, как да ни ги сортира и да ни изкара най-добрите варианти според нашата тежест. В Юпитер може да го стартираме, че се вижда по-добре тази графика. Ето как итерира и как се променят. Този път 28 итерации. Това е.